Библиотека Православно християнче представя Свети апостол и евангелист Лука. Освен 12-те апостоли, които навсякъде следвали своя небесен учител, Господ Исус Христос избрал още 70 ученици и ги пратил да проповядват Неговото учение по градове и села. Преди да ги изпрати на проповед, Той ги наставлявал как да учат народа, дал им власт да изцеряват всяка болест. В числото на 70-те ученици бил и свети Лука. Той бил родом от Антиохия, където на младини изучавал медицина и живопис. След време дошъл в Йерусалим, слушал проповедта на Спасителя, поразен бил от силата на Христовите думи и чудеса, станал Христов ученик. На него и на Клеопа Христос се явил след възкресението си, когато били на път за Емаус. Свети апостол Лука бил спътник на свети апостол Павел при мисионерските му пътешествия. От Рим апостолът на народите Павел пратил послания до християни от различни места. В тях той нарича апостол Лука лекар, многообичан и брат, когото възхваля цялата църква. От Рим свети апостол и евангелист Лука се отправил за Египет, където в град Тива устроил християнска църква, известна по-късно със своята многочисленост и светост. Той основал и много други църковни общини в Египет, като лекувал не само телесни, но и душевни страдания. Освен книгата Деяния на светите апостоли, свети Лука написал и Евангелие, поради което се нарича евангелист. Свети апостол и евангелист Лука се счита и за пръв християнски иконописец. Свещеното предание говори, че той нарисувал две икони на света Дева Мария с божествения младенец на ръце и на светите първовърховни апостоли Петър и Павел. По този начин той сложил началото на църковната иконопис за слава на Божията майка и на всички светии. Свети Лука бил толкова привързан към свети апостол Павел, че не го оставил и във времето, когато Павел бил окован във вериги в Рим, не го оставил и при първите и при вторите окови. От Египет евангелистът дошъл вече твърде стар в гръцката страна Ахайя, където умрял мъченически на 80 годишна възраст. Император Констанций, син на Константин Велики, като чул за чудесата, които ставали при гроба на свети Лука, наредил да се пренесат мощите му в Цариградската църква Свети апостоли, където почивали мощите и на апостолите Андрей и Тимотей. При тържественото пренасене на тия свети мощи, един болен царедворец бил чудно излекуван, след това се заредили в храма множество други чудеса.